имам най-хубавата рокля и най-хубавите обувки, но няма с какво да отида на бала. Добре, принцесо, сега ще измисля... Добре, искам да ми намериш две мишлета плюс една голяма тиква. Става ли? Ще да. Те чакам тук. Да. Отивай, е, сега идвам. Ето ги. О, добре, перфектно. Затвори очи. Абракадабра. Си садим. Леле, виж каква каляска ти направих. Ела. Искам да се забавляваш и да танцуваш колкото си искаш, но не забравяй да се прибереш преди 12, защото тогава магията ще се развали. Става ли? Да. Обещаваш ли? Да. Нали няма да забравиш? Няма. Добре.